Уважаеми зрители, отново сте с EBTV новините и ексклюзивно с туриста Трайче, който пожела да даде интервю. Трайче, тренирате ли за Олимпийските игри по водни скокове? Тренираме всеки ден, яраме по големи такива бутчета, дигаме така за бицеп, за трицеп, за гръб и... Покажете, чакайте, Трайче, покажете един от вашите скокове. Един от скоковете е специално за майка ми. И видяхте, Трайче много по-добре от тюлените на Северния полюс. Вижте! Трайче, и сега за нашите зрители. Ето сме, мамо! От Република Македония. Какво става в вашата Македония? И всичко става. И какво всичко? Какво може да става на млад човек, я кажи ми моето... Не, в Македония какво става? Вижте хора става, хората живеят много хубаво. Доволен ли си от България? Виждаш язовирска приятно местенце. Да, доволен съм. Но въпреки всичко това, много Хрискотезър е по-голяма красота. Я кажи, България и Македония какво общо имат помежду си? Нямат нищо общо. Нищо общо? Не е ли Македония част от България? Не, то може България не е част от Македония. Защо? BTV новините от Искарот, както казват софиянци, от Искарот по-дълбоко няма, от Витиша по-високо пак няма. Ето това се влезе за края. И ние казваме. Македонците казват, жито като ние сиеме, жито като дренки, дренки като ябълки, ябълки като водични камъни. И ще се видим в петата част от